Един котарак в междублоково пространство. Излегнал се на земята с много интересни бузи. Много мършав обаче, не го хранят. Как гледа. Интересен котарак. Повече храна трябва да му дават. Красавец. Само дето е мършав. Не го хранят. Няма да ми позволи да го погаля. В никакъв случай. Но се радва да ме види. Радва се да ме види той. Сега ще го снимаме да го видят хората. Интересен котарак. Нямам с какво да го нахраня. За съжаление.